сте в документите, мога! Господин полицай, нещо нарушение. Да, глокахте по телефона. Май се глобяваме. Намерете така, аз бях спрямна с бетовада, не разбирам какъв е проблема. Сега си проветугецимки. Лобата е на лице. Довиждане. Понякога, често, аз знам, мама не знае. Готови ли сте? Да! Добре. Понякога, ама само понякога ми се случва да разлея чашата вода. Да, по-добре. Мама често почти винаги поблива водата с кърпи и ми се кара. Аз знам, че мама не обича, въпреки че понякога ми се казва. Но мама не знае, че когато нея я няма, моите сълзи са повече от капките вода, останали на пода. Понякога, но само понякога ми се случва да си цапам новите си дрехи. Мама често почти ме твърна гледа лицата ми и цапаната ми. Аз знам, че мама не обича да пелее на глади непрекъснато. Мама не знае, че всъщност срядно едно по-ново да ми пуска, значи обичам те, мама. Понякога, но само понякога ми се случва да си поигрея на пиано с гриловете на мама. Често почти винаги мама отива до магазина да си купи нови кремове. Аз знам, че мама ни харесва да визирмиране. Но мама не знае, че аз си харесвам сутрин, рошава, без грим, когато ме казва добро утро, мое малко съкровище. Понякога, но само понякога и се случва всички шоколадни бомбони от тях. Често, почти винаги, мама се обажда на тата да му каже колко много си приличаме. Аз знам, че мама тайничко се ядва, че приличам на татко. Но тя не знае, че нейните целувки са по-сладки от всички шоколадови бомбони на света. Понякога, но само понякога ми се случва да се разболея. Често, да не кажа винаги, мама ме води на лекар, където ми бъркат дълбоко в гърлото, дават ми да пия сиропи, таблетки за смучене и горчиви чайчи. Аз знам, че след като ме прескуи, мама плаче и се води да здравея бързо. Но мама не знае, че най-доброто лекарство за мен е топло прегръдка. Браво! Много
Николай. Кажи пак. А какви времена бяха там? Колко млади и наивни бяхме. Hi, Bobby. You want to go for a ride? I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde, I'm a girl in the fantasy world. Pick me up, make time, I'm your darling. You're my doll, rock and roll. Feel the glamour and thing. Kiss me here, touch me there. Hanky panky. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. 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 Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can beg on my knees. Come jump in, be my friend. Let us do it again. Hit the town, fool around. Let's go party. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. You can touch, you can play. If you say I'm always yours. Come on, Barbie, let's go party. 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 I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a Bobby girl in the Bobby world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. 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 Ало, Прокопиева, колко е часа? Тази седмица ще станем 3 закъснения, а аз ще се уволняваме май. Идвам, господин Мазнеков, след 10 минути съм на пост. For all those times you stood by me, for all the good you made, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true. For all You're just too good. Да, аз съм, кажете ми такъв. You'd be like heaven. Ще трябва да ви прочетем писмото на нашата героиня, защото тя е много развълнувана и гласът ще трепери. Скъпа Наде, толкова те обичаме, а толкова често забравяме да ти го покажем на децата. Решихме днес да те изненадаме и да забравиш за миг поне своите проблеми и забързано ежедневие. Мишо предложи да
ваучер за разкрасяване, а Веселка се сети за театрална постановка, която да посетим тази вечер. Всичко е уредено. Грабвай чантата и не обръщай внимание на този казен мазнек. Обичаме те страшно много. А докато тя пътуваше към козметичния салон, Спиридон и неговите деца с помощта на къща Василка почистиха дома им така. Тръгна към салона за красота хубава жена. Готови ли сте? Ние едва започваме. Мила, дай да видя тези тенци.
Ти нарека ли ми съдове? О, не ми казвай, че няма съдове. Това е какво трябва да ти купи една съдове. Той да му кажеш, а сега малко магия, една от вечери, магия се твори. О, свети молове и магазина, разлето ми да О, Боже мой, какво се е случило с козата ви? Все едно разрени тигри се дърпат. Не ми отговари, знам. И аз съм майка, разбирам те напълно. Хайде, сега да изправим тази лъвска грива. И заедно вече не си слага руките. Едно, две, три, магия са три. Сега е финалният штрих. Малко форми дете. Майко трябва още малко. Сега грим. Черпило. Едно, две, три. Магия са това. Нямам думи. Къде? Артистично. Мила. Време и за туалета. И магията стана ето така. По-напред, Марк. Леко. Няма още така отдалече, защото иначе не гръци. Готов? Аз те помня и днес, и в моето сърце мястото е за теб. Загубих те преди, но сега ме боли. Рискувах и прости, но все още си ти споделени. Променихме света, разделени. С теб убихме смъртта, не остана нищо, дето сега да живее в нас, да рисува мечти уморени. Пак се връщаме там, да намерим част от себе си, знам, ще остане тази болка в нас и ще пари, знам, ще пари. Аз не съм дете, то рисувам цветя, слагам в тях и те, и за мен си света. Плаках и мечтам, бях безкрайно сама, исках да простя, но избрах да мълча. Уморени, търсим пак любовта, да поправим всяка грешна следа и да пазим всичко, дето за нас, да рисува пак, да ни дава живот, както и крие за дебели стени, да изтрие всички тези следи, дето давят как очите в сълзи. И ще пари, знам, ще пари. Тичах, не успях, бързах, закъснях и без теб живея без съд.
Дени седи, лего, седи, пира. Скъпи деца и бащи, не забравяйте никога да казвате и показвате на мама колко значима и важна за вас е тя. Правете малки жестови подаръчета, за да бъде щастлив всеки нейн ден. А вие, скъпи майки и баби, не спирайте да мечтаете и да се усмихвате. Бъдете въпреки всички и въпреки всеки жени. Имате ли нужда от кърпички или от мъжница? Решихме, че макар и с ден закъснение след официалния 8 март, си заслужаваше да се потрудим и да ви зарадваме с вашите най-големи щастия. И ви благодарим, че работим с тях, защото е